Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Fortnite, където ще разгледаме втори сезон на Chapter 3. По-различното нещо в този сезон за началото е, че първо не може да се строи, второ има добавена стамина и може да спринтираме, трето има гадни танкове, които обаче днес ще бъдат в наша полза. След като изгледате клипа, ще разберете за какво става дума. Освен това да ви напомня, че днес е последният стрим за фейсбука ми. Така че не го изпускайте. Главно ще наблегна на това да си говоря с вас, да обсъждаме някакви теми и така нататък, тъй като ни е за последно. Разбира се, вие ако искате още на Fortnite, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайк. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Сега ви пожелавам приятно гледане. Така, айде пичове. Скачаме тука, взимаме танка и им правим ръжби. Така. Айде, с 10 FPS, чудесно, започваме. Ти не беше с 3.70? Да, тихо са, тихо, че ги почвам. Е, тука. Добре, паднах на SMG. Къде е танка? Някой го взе. То пич как не умря, бе. А това са NPC-та. Според мен е този танк... Ще бъде... Но... Смисъл... Че не мога да си те. Смисъл, много хора ще се плакат този танк. Както стана с роботите. Тихо са. Добре, NPC-то падна. Другото NPC падна. Ей, сами брах лайката. Не, мръдни се да карам! Фенчо! Аре! Добре, караме. Отиви на оръжието. Ей, сега вашата семка ще ви накажа аз. Там горе. Минава през градите. Тихо. Как го гръмнах, пикине за малък! Нок! Къде стрелят? Няма да бягаш. Ела. Къде ми оръдието? О, то сочи нагоре. Опа! Трябва да внимавам и на къде ми сочи. Реализъм, добре, харесва ми. Сдумках ли те, бе? Аре, бе! 100! Браво! Пръснахме го. Натави мощне. Как се бустваме? Ей, много съм лош. Това е NPC. Чай то да го пръсна и така. Добре, момци, мисля, че беше това. Така, стойте. Дайте да лутнем малко, че нямаме абсолютно нищо. То е хубаво да имаме танк, ама... Този е минус 100. Ей, там горе. Къде ни стрелят, бе? Ела тука. Добре, аз съм с такова лилаво обаче. Ох. Айде, лека. Кажи ми, че са два. Един е. Трябва да заредим танка. Така. Замина си.
Мисля, че видях къде има бензин. Ей, танк, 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 танк! Веднага въдете нашия, бързо! Къде отиде? Абе, дали ще взривя бензиностанцията? Някой дойде. Къде? Добре, разбих го. Тук има ли лаво такова? Давайте да го зареждаме и да потегляме. Добре, на 100% е. Айде. Ние сме, давай, Иване! Охо! Кажи, тук съм. Не ти. Чакай малко. И там долу. Охо! Разбити! Опа! Танк е много брокен. Много ме радва. Много яко стреля. След Fortnite веднага ще почваш това, роблей ли? Не. Цена ли го тоя? Тридесет и петица. 70. Умря. Аре де! Добре, падна, падна. 35, как 35 бе? Долу, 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 пред нас! Пред нас бе, пичове! А та ще го сгаза. Нокнах го сгазене! Майко, някаква пълна лудница е. 120! 120! Умри бе! 35! Добре, браво! Никаква милост! Тотално разбиване им направихме! Танка е на 2100 кръв. И този има електрожен да го поправим. Чакайте малко. Нашия да вземе това. Не, всъщност, всъщност, чакайте, чакайте, чакайте. Можем да пуснем това. Вие май ще победите само с танка. Еми, това ми беше идеята, защото... преди ме изнервиха. Някой бул това. Тихо, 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 тихо. Хе-хе-хе! Нок! Умира. Газя го! Ела бе! Кренвирш! Този има златно оръжие. Качвай се, качвай се, качвай се! Танк! Уцелиха ни! Танкерска битка! Ало, нашия! Нашия заспа! Нашия заспа, бате. Зад вулана. Не знам, монстъра много ще цъка с тези танкове. Какво ще е? Е, сега умряхме. На 3 за кръв съм. Майко! Той е със златното SMG ни разцепи направо. Добре, че оцеляхме. Ма да вдигаме нашия, Сашко! Сашко, вдигай, вдигай, бързо! Бързо, че се ревайвнаха някакви. Къде им е танка? Давайте, бой по Саскето! Това бяга. Така. Вземете го това. Това е легендарно. Нокнах един. Умряха.
Нокнах втори. Много откат дава това оръжие. Ле-ле-ле-ле-ле, зад нас са! Мирам. Кой е звейс? Мръдни, бе, мръдни! На много лоша позиция сме. Те имат зоната, а ние не можем да строим. Един я падна от техните май. Добре, нагърмя го много тежко. Падна! Браво, наша го зе. Нищо част почти го свали целя. Нокнат! Един остана. Тичай, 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 тичай! На ротуран! Давай, докато не ги е вдигнал! Добре. Ето го. Мой си! Аре, де! Така ще е по-лесно. Джиджи! Мачкай! Не мога да го целя 3 часа. Напрегнах се. Удри! Браво! Иди. 19 убийства. Майко. А, преди да приключим, забравяйте да ви покажа и Battle Pass-а. Реално единствените скинове, които ме кефят, са ето този. И Доктор Стрейнджа. Реално има и други яки, но тези двата просто няма как да ги изпусна. Ако искате още епизоди на Fortnite, не забравяйте да шубите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И разбира се, може да напишете каквото пожелаете долу в коментарите. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.